Здравейте, приятели! Нека този поздрав да бъде специално от името на Албена, като поздравя своя съпруг, своя принц, човекът, който най-много обича на света, човекът милионер, човекът баща, най-добрият баща, най-добрият съпруг, шампион по случай неговия рожден ден, за Гюнай специално и за техните прекрасни 3 дечица, да са ви живи и здрави. Чувам за Гюнай говорите, че тарикатно забравяте. Всичко е постигнал, сам се е издигнал, до върха и му завиждате. Жена му е до него винаги, децата му са умни и добри. Гюнай ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, нищо нямам нужда в този свят. Имам жена, къща, палат и най-красивите деца. Чувам за Гюнай говорите, че тарикатно забравяте. Всичко е постигнал, сам се е издигнал, до върха и му завиждате. Жена му е до него винаги, децата му са умни и добри. Гюнай ви показвам, на всички ви доказвам, че пари отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, нищо нямам нужда в този свят. Имам жена, къща, палат и най-красивите деца.